Здравейте, потребители на YouTube, аз съм България Next Generation, нашият отбор, днес ще ви покажем моят профил. Ще разгледаме малко моят профил. Да, именно днес ще ви покажа моят профил в компютъра, но това тук няма батерия. Да, именно сега. Виждаме се тук. И това е моят профил, т.е. нашият профил на отбора. 2014 ще качвам това видео. Да, тези клипове сме качили за сега, но какво да кажем, давно не сме снимали, вчера почнахме. Да, това да се даде за влога, който ви показах нашия профил. Абонирайте се, дайте лайк на видеото и това беше от мен. Чао!